Здравейте и честит нов ден! Темата, която съм избрала за днес е темата за разочарованието. Избрах тази тема, защото преди няколко дни ми се наложи да преглътна нещо, което не очаквах. Нещо, за което се бях подготвила много време, но всъщност не се получи. И въпреки, че вече ми се случва, достатъчно много житейски опит имам за това, пак бях разочарована и усещах горчивина. Искам да ви споделя как го преодолях и какви мисли дойдоха в моята глава по време на това. Предполагам, на всеки от вас се е случвало да кандидатствате за работа, която много искате, за която много сте се подготвили, или пък за роля, която искате, или пък просто да искате да се срещнете с човек и да не се получат нещата. Това, което обикновено аз правя в такива ситуации, е да осъзная, че горчевината, която усещам, е напълно човешка и напълно нормална. Без да се съдя и без да опитвам да отбягвам, избягвам, замитам под килима. Второто важно нещо е да си задам въпроса: добре, какво мога да науча от тази ситуация? Вместо да се концентрирам, защо избраха този човек, а не мен, с какво той е по-добър, аз се концентрирам върху това, какво аз мога да направя следващия път, за да съм още по-добра. Гледам на тези ситуации като на уроци, от които наистина мога да се науча и да почерпя мъдрост за самата себе си, така че следващия път да съм още по-добра. Другото нещо, което правя, е ако усетя, че подобна ситуация действа на самочувствието ми, т.е. идват мисли от сорта на аз не съм достатъчно добра, тогава да си кажа: аз не съм достатъчно добра все още. Това е просто една индикация, едно стъпало, което ще ми помогне да стана най-добрата версия на себе си. Ако трябва да обобща, в такива ситуации признавам и приемам горчевината, която усещам, и търся да разбера какво мога да направя по-добре следващия път, за да се получи това, което искам. Пожелавам ви да имате все по-успешни ситуации, а от тези, които не се получават, да взимате уроците си, така че да ставате по-добри. Усмихнат и вдъхновен ден от мен!